Здравейте, благодаря на тук присъстващите, благодаря на зрителите онлайн, ако има такива. Казвам се Димитър Площаков, на 49 години съм, от Пловдив. По професия съм адвокат, баща на 2 деца. Едното е с заболяване астма, другото тази зима за пръв път се наложи да използва инхалатор. Тема на днешната пресконференция ще бъде Националната система за мониторинг на качеството на атмосферния въздух в страната. Ако останете до края, ще разберете какво представлява тази национална система, в случай, че не знаете. Манипулира ли се тя? От кой се манипулира? И поради какви причини се извършва тази манипулация? Аз ще чета, защото информацията е много. Има риск да пропусна. Важна е, така че не е от неуважение. Атмосферният въздух като компонент на околната среда представлява основна жизнена среда за човека. Живота ни зависи не само от наличието на въздух, но и от неговото качество. От тук проистича и необходимостта качеството на атмосферния въздух да бъде предмет на постоянен мониторинг. В нашата страна това задължение, важно задължение, трябва да подчертаем, Закона за опазване на околната среда вменява на министъра на околната среда и водите. Министъра организира и ръководи националната система за контрол качеството на атмосферния въздух, която се нарича още национална автоматизирана система за контрол качеството на атмосферния въздух. Едно и също е. Пряко дейността се администрира от Изпълнителната агенция по околна среда. Системата и събраните данни са държавна собственост. Състоянието на страната ни на атмосферния въздух в страната се следи от общо 48 стационарни пункта, сърцевината на които представляват 30 на брой автоматични измервателни станции. Те са разположени в 22 български града. Системата ежедневно контролира концентрациите на фини прахови частици, серен диоксид, азотен диоксид, въглероден оксид, озон, бензен, олово, кадмий, никел, арсен, полинаситени, ароматни въглеводороди. Всички автоматични станции от тези 30 работят в 24 часов непрекъснат режим на работа. Събраните данни чрез система за пренос на данни в реално време постъпват в регионалните инспекции по околна среда и водите. Това са регионалните бази данни, а оттам постъпват в Изпълнителната агенция по околна среда, в Националната база данни за контрол на атмосферния въздух. Екологичното законодателство на ниво Европейски съюз и на национално ниво предвижда стриктни правила за разполагане на тези пунктове за мониторинг. Правилата за разполагане на пунктовете са гаранция за обективност и правдивост на данните. Това трябва много ясно да бъде казано. Настоящата пресконференция има за цел, чрез вас, да бъдат информирани вашите читатели, зрители и слушатели относно обстоятелството, че националната ни система за контрол на качеството на атмосферния въздух е компрометирана, по мое мнение. Правя този извод въз основа на събраните от мен данни. По-нататък ще ви кажа какво представляват те. Компрометирането на тази система се извършва чрез поставянето на автоматичните измервателни станции на места, които не са нормативно регламентирани, най-общо казвам. Защо това е направено? Това е направено заради наказателни процедури, които Европейската комисия е водила срещу страната ни, в хода на които наказателни процедури страната е докладвала, че е предприела мерки и че в резултат на предприетите мерки се е стигнало до намаляване на концентрациите на основните замърсители. Но за това по-подробно ще ви обясня по-нататък. Интересът ми по тази тема беше провокиран от скандалното преместване на една от двете пловдивски станции за мониторинг на качеството на атмосферния въздух. Това се случи през 2015 година,
което обстоятелство свързах с воденото в този период екологично дело, колективен иск на пловдивчани срещу Община Пловдив и Регионалната инспекция по околна среда и води в Пловдив. Преди всичко, няколко сухи данни статистически за това какво представлява и какви са последиците от замърсяването на атмосферния въздух. Данните, които цитирам, са официални, са взети от интернет страницата на Световната здравна организация и на Европейската агенция по околна среда и води. Също така и на Европейската сметна палата. Световната здравна организация докладва, че за 2019 година в България има настъпили над 10 863 случаи на преждевременна смърт вследствие некачествен атмосферен въздух. Европейската агенция за околна среда и води потвърждава това. Замърсяването на въздуха възниква, когато в атмосферата се освобождават газове, прахови частици и дим, които причиняват вреди за хората, инфраструктурата и околната среда. Световната здравна организация определя това замърсяване като най-големия риск за здравето в Европа, свързан с околната среда. В Европейския съюз замърсяването на въздуха води средно до над 1000 случая на преждевременна смърт всеки ден, което надвишава над 10 пъти броя на загиналите при пътни происшествия. Световната здравна организация определя фините прахови частици, азотния диоксид, серния диоксид и тропосферния озон като замърсителите, които са най-вредни за човешкото здраве. Европейската агенция за околна среда докладва, че през 2014 година само фините прахови частици са причинили около 400 000 случая на преждевременна смърт на граждани на Европейския съюз. Такива данни виждаме и от една изложба на община Пловдив, пред община Пловдив, това лято. Сърдечните болести, според Световната здравна организация, и инсултите причиняват 80% от случаите на преждевременна смърт, които се дължат на замърсяване на въздуха. Съпоставяйки тези данни с данните, че България на първо място в Европейския съюз по случай на преждевременна смърт от сърдечно-съдови болести, разбираме каква всъщност е причината за това незавидно първо място. Очевидно не само неправилният начин на хранене и липсата на физическа активност са основни виновници за тази класация. Следващите най-значими причини са белодробните заболявания, в това число рак. Съвременни проучвания предполагат вероятна връзка между експозицията на прахови емисии, развитието на неинсулинозависим диабет, когнитивни дефицити, депресивни състояния, болест на Алцхаймер, заболявания на репродуктивната система. Особено засегнати от експозицията на прах са чувствителните групи от населението, децата, поради функционалната незрялост на респираторната им система, бременните, възрастните хора, хронично болните с съществуващи респираторни сърдечно-съдови заболявания, лицата с намалена имунна защита. Като относителна тежест, прямо броя население в Европейския съюз, България е начело отново на класацията по смъртни случаи следствие замърсен въздух. Каква е реакцията на Европейския съюз? В продължение на близо 45 години Европейския съюз създава законодателство за опазване на чистотата на атмосферния въздух, което определя пределни норми за концентрацията на замърсителите във въздуха, който гражданите дишат. През 1980 година за пръв път са установени пределно допустими стойности за концентрацията на серен диоксид. Впоследствие се приемат и други директиви, които обхващат повече замърсители на въздуха и актуализират допустимите им концентрации. Действаща в момента директива, тя е Директива 2008/50 на Европейския парламент и на съвета относно качеството на атмосферния въздух и за по-чист въздух в Европа, това е официалното ѝ наименование, е прията на 21 май 2008 година. Директивата въвежда общ подход и единни стандарти за оценка качеството на атмосферния въздух за замърсителите и за пределно допустимите им стойности. Всички държави трябва да измерват замърсителите по един и същи начин, използвайки една и съща методика. Задължава държавите членки директивата да поддържат нива на замърсителите под определени пределно допустими стойности.
Директивата изисква от държавите членки да извършват оценка на качеството на въздуха във всяка зона, чрез изграждане на мрежа от стационарни измервателни станции. Местоположението на пунктовете, както казахме, минималния им брой спрямо замърсеността на района и така нататък са предмет на детайлна уредба от директивата. Казахме какво цели директивата с това. Събирането на достатъчно представителни данни и осигуряване на достоверност на събраните данни. Държавите членки са длъжни да докладват ежегодно на Европейската комисия и Европейската агенция за околна среда нивата на замърсеност. В случай, че бъде установено превишение на концентрациите на замърсителите над определените стандарти, държавите членки се задължават да изготвят планове за качество на въздуха с цел снижаване на тези концентрации в рамките на пределно допустимите стойности. Директивата задължава държавите членки да информират обществеността. Европейски законодател приема информираността на обществеността за един от лостовете за борба с замърсяването и намаляването на вредните му ефекти. Подобряването на прозрачността, широкия обмен на обективна информация, участието на обществеността в процесите на вземане на решения се разглеждат като гаранция за подобряване качеството на въздуха. Директивата за качеството на атмосферния въздух изисква от държавите членки да предоставят подробна информация на обществеността. Приема се, че само ако гражданите са информирани, те могат да вземат участие в определянето на политиките и да предприемат адекватни действия. Европейската комисия извършва оценка на изпълнението на задълженията на държавите членки, проистичащи от директивата за качество на атмосферния въздух, и предприема правни действия, ако счита, че са налице нарушения. Във връзка с въвеждането и прилагането на тази директива, срещу България са били стартирани от страна на Европейската комисия общо 5 процедури, от които 2 са закрити, по 2 съда на Европейския съюз се е произнесъл с решение, една процедура е в досъдебна фаза. Както споменах, живея в град Пловдив. Град Пловдив, наред с това, че е един от най-древните градове и един от най-замърсените. През 2008 година е бил обявен за най-замърсения град от всички европейски градове. В момента, според данни на Европейската агенция за околна среда, от общо 372 европейски града, Пловдив взема 331 място. Причините за тази класация на нашия град се крият в, наобщо казано, в управлението на града. Пловдив, можем да кажем, че е столица на задръстванията. В Пловдив час пик продължава през целия ден. Пловдив е блокиран и скован от автомобилен трафик. Пловдив няма необходимата публична общинска инфраструктура, която да поеме този трафик. Няма адекватно управление на трафика. Пловдив няма екологичен градски транспорт. Пловдив не мие улиците и тротуарите си. Това, което общината отчита като миене, това е една бутафория. Това е пръскане или поливане, или намокрене, или разкалване на улиците. Пловдив няма модерно сметосъбиране. Пловдив е презастроен. Пловдив не развива зелената система, той я унищожава. Пловдив не упражнява ефективен контрол спрямо причинителите на замърсяванията. Всичко това не е от вчера. Тези проблеми на града са от десетки години. Тези изброени проблеми мотивират част от пловдивчани преди около 15 години да заведат екологичен иск срещу общината и местното РИОСВ, за което стана дума. Съдебният процес продължи близо 10 години, приключи с осъдително решение срещу общината и срещу РИОСВ Пловдив, които в срок до 21-2 юли 2022 година трябваше да приведат нивата на замърсителя с фини прахови частици в Пловдив в рамките на пределно допустимите стойности. Какво се случи? Случи се това, че общината не изпълнява съдебното решение. Тя не е приела в съответствие
не е предприел никакви мерки и никакви замърсители не са сведени до пределно допустими стойности. Пловдивчани следяхме развитието на това екологично дело. След приключването му, можем да кажем безславно, въпреки успеха на колегите адвокати, на практика ефект няма. Аз потърсих алтернативни подходи за това как може една централна държавна власт, заедно с една местна власт, да бъдат мотивирани да изпълнят основни свои задължения, да осигурят здравето и живота на своите граждани, да осигурят здравословна околна среда. Реших да разровя старата тема с преместването на автоматичната измервателна станция, нарича се Баня Старинна, през 2015 година. Може да я видите на снимката в дясно. Това е състояние от 2012 година, снимка от Google Maps. Първоначално подадох 2 заявления посредством Закона за достъп до обществена информация до Регионалната инспекция по околна среда и води в Пловдив и до Община Пловдив. Както обикновено се случва в такива ситуации, получените отговори провокираха, предизвикаха нови въпроси. И така се стигна до една обширна комуникация, която наброява някъде около 60 заявления по реда на Закона за достъп до обществена информация и се получи нещо като частно разследване, което стана повод на днешната пресконференция всъщност. Не да ви казвам някакви статистически данни за смъртност или за това колко е занемарен втория по големина и най-древен град в цялата Вселена, град Пловдив, а за да ви споделя резултатите от това частно разследване. Получите така, нямах такива намерения, но то надхвърли пределите на град Пловдив и обхвана територията на цялата страна. Събирането на данните обхвана администрацията на Министерски съвет, Министерството на външните работи, Министерството на правосъдието, Министерството на околната среда и води, Изпълнителната агенция по околна среда и води, Националния център по обществено здраве и анализи към Министерството на здравеопазването, Регионалната здравна инспекция в Пловдив и всички регионални инспекции по околна среда и води в страната. В резултат от проведената кореспонденция с цитираните институции се създаде цялостна картина, нареди се някакъв пъзел и преместването на станциите в страната придоби за мене съвсем реални и конкретни измерения, които бих искал да споделя с вашата аудитория. Почти веднага след подадените първоначални заявления получих една заповед на министъра на околната среда и водите от 2011 година, заповедта номер РД 66 от 3 февруари 2011 година. По силата на която министъра постановява да бъде сформирана работна група, на която е поставена задача в срок до 15 април 2011, т.е. спешно, в срок от 2 месеца, и след посещение по места от представители на Министерството на околната среда и водите и съответната община, да бъде преразгледано местоположението на всички пунктове, включени в националната система за контрол качеството на атмосферния въздух. В изпълнение на цитираната министерска заповед е променено местоположението наведнъж на 8 автоматични измервателни станции. Тези станции се намират в градовете София, Пловдив, Варна, Добрич, Перник, Смолян и Видин. В
В градовете София, Пловдив и Варна може да се каже, че са променени ключови автоматични измервателни станции. Както споменахме, станцията в Баня Старинна в Пловдив и станцията на Орлов мост в София. Във Варна са сменени две станции. Разположението, според мен, аз разгледах разположението, то е публична информация на цялата национална система. Разположението на още 16 станции, които не са били променени конкретно с тази заповед от 2011, те са били променени след това или просто изначално са били поставени на неправилни места, но според мен разположението на още 16 станции, освен тези 8, не отговаря на нормативните изисквания. Към датата на тази заповед от 2011 година срещу България е имало две активни наказателни процедури, водени от Европейската комисия в Съда на Европейския съюз в Люксембург. Уточнявам, имам предвид, това е съда, който води процедури по искане на Европейската комисия срещу националните правителства на държавите членки за неспазване на нормите на европейското законодателство. От съдебното решение, с което приключва една от тези две процедури, става дума за съдебното решение по дело С-488/15, разбираме позицията на нашата страна в хода на наказателната процедура. Цитирам. България е идентифицирала и предприела подходящи мерки за постигане на съответствие на замърсителите с пределно допустимите норми на директивата. Продължавам да цитирам. През 2013 година съобщените данни показват тенденция за намаляване на броя на превишенията на пределно допустимите стойности, приложими за концентрациите на фини прахови частици. Към 2014-2015 в резултат на предприетите мерки в голяма част от пунктовете е налице тенденция за намаляване на пределно допустимите стойности. Данните за 2013 година, съпоставени с тези за 2012 и 2011, показват подобряване на средните стойности. През 2015 година страната ни твърди следното. На територията и в голяма част от пунктовете за измерване на качеството на въздуха е налице тенденция за намаляване както на броя на превишаванията на пределно допустимите стойности, приложими за концентрациите на фини прахови частици, така и на дневните и годишните концентрации на тези стойности. Край на цитатите. Разбираме, че работната група, сформирана от министъра на околната среда и водите, е изиграла ролята на някакъв вид наказателна команда, наказателен отряд. Имала задача да се саморазправи с предаващите неудобна информация пунктове. Огромният цинизъм в случая е, че разместването на станциите според нашата администрация било се извършвало във връзка с обективното оценяване. Цитирах, във връзка с обективното оценяване и подобряване на обективното оценяване на качеството на атмосферния въздух. Това са цитати от предоставените ми документи на Изпълнителната агенция по околна среда. Предполагам, че ако попитате Изпълнителната агенция по околна среда какви са били аргументите за това безпрецедентно разместване на националната система и пренареждане на националната система за мониторинг на качеството на атмосферния въздух, ще ви кажат, че аргументите им са подобряване на обективната оценка или пък новата директива на Европейския съюз и транспонирана в нашето законодателство в Наредба 12 от 2010 година. Нещо от този род ще ви кажете. В връзка с това мога да кажа, че новата директива за качество на атмосферния въздух от 2008 година не предвижда абсолютно нищо ново, което да предизвика пренареждането на автоматичните измервателни станции.
Тя нито първа въвежда пределно допустими стойности на определени замърсители, нито за първи път въвежда критерии за разполагане на пунктовете. Разликата се крие в нещо друго, което всъщност е предизвикало пренареждането на станциите. За разлика от досега действалата предходна, до 2008 година казвам, предходна директива, от тя е 1999/30. Старата директива, отменена с новата, старата директива е задължавала държавите членки единствено да предприемат необходими мерки, за да гарантират, че концентрациите на замърсителите не превишават пределно допустими стойности. Докато новата директива използва нов подход. Новата директива императивно задължава в член 13 държавите членки да гарантират, че замърсителите не превишават пределно допустимите стойности. Тоест да поддържат нива на замърсители под определени норми. Новата директива не се интересува от това държавите членки какви мерки, какви планове са предприемали и какви усилия са полагали. Тя изисква от държавите не действия, тя изисква определен резултат. Нивата на най-важните замърсители да бъдат сведени под определени норми. Това е разликата спрямо новата правна уредба, която е възприета и от Европейския съд, от Съда на Европейския съюз. Прощавайте. Съдът приема, че изготвянето единствено на план за качество на въздуха от страна на държавата членка не означава изпълнение на задължението й, произтичащо от член 13 на директивата. А превишаването на пределно допустимите стойности е достатъчно, за да се приеме за установено неизпълнение на директивата. Новото положение, което въвежда директивата, заварва страната ни неподготвена, но администрацията ни проявява креативност и творчески подход с справяне с това ново предизвикателство. Така, видяхме положението на станция Баня Старинна в Пловдив през 2012. През 2024 станцията я няма, както се вижда на снимката. В дясно няма нищо. Това е оживено Пловдивско кръстовище, което можем да оприличим на пловдивския аналог на Орлов мост. Има и по-натоварени кръстовища, но това е наистина централно, оживено, блокирано от трафик Пловдивско кръстовище. Аргументите за преместването, креативността на нашата администрация личи от аргументите, с които премества конкретните станции. Баня Старинна в Пловдив е преместена поради разположението й в непосредствена близост до оживено кръстовище. Все едно е възникнало изведнъж това кръстовище. Където освен това се предвиждало изграждането на транспортен възел на 2 нива, казва община Пловдив, който да свързва 2 натоварени булеварда. Реализацията на транспортния възел била свързана с строително-ремонтни дейности, които от своя страна ще ли да създадат потенциални условия за прахови емисии с локален характер и малък териториален обхват. Зад това красиво обяснение на община Пловдив всъщност се крие една огромна манипулация. Това писмо е писано от община Пловдив през 2013. Разрешението за строеж за строителство на въпросния транспортен възел в Пловдив е издадено 9 години след преместването на тази станция. А отделно, строителството му никога не е започвало на въпросния транспортен възел поради обществения натиск, свързан с липсата на каквато и да е било целесъобразност на въпросния транспортен възел в Пловдив. Това е община Пловдив. Ето, станцията е преместена в периферията на града, на едно тихо място, в периферен квартал, на едно кръстовище, което може да спрямо натоварените пловдивски кръстовища
може да бъде определено като едно абсолютно безлюдно кръстовище. Това е кръстовището на булевард Съединение и улица Освобождение в жилищен комплекс Тракия в Пловдив. Жилищен комплекс Тракия, това е нещо като Младост, да кажем, в София. Това е спален район. В него през деня няма абсолютно никакъв трафик. И така. Това е фоновия пункт в втория, в град Пловдив. Сутринта бяхме там с вашите колеги от Нова телевизия. Може да изгледате техния репортаж. Виждате, той е разположен в парк, в един от пловдивските паркове. Освен, че е разположен в парк, той е опакован в буйна растителност. Това не само, че е скандално, това е престъпно. Това не е... Престъпно е. Това е игра с живота на гражданите, на пловдивчани. Нямам други думи да го определя. Това е Орлов мост през 2012 година. Виждате станцията зад спирката. Орлов мост е премахнат заради пункта, заради обстоятелството, че е установено наличието на обособен паркинг. Пак изведнъж се установява наличието на обособен паркинг. Както и поради обстоятелството, че е започнало строителство на метростанция. Строителството на метростанцията отдавна е приключило. Паркинга не е използваем. Тази сутрин също минах оттам. Изглежда по същия начин. Но пункта не е върнат. Новото място на пункт Орлов мост е в двора на Националния институт по метеорология и хидрология, който двор представлява нещо като мини парк. Нарича се пункт Младост. Пункт Младост, неговата категоризация е транспортно ориентиран пункт. Това означава, че той трябва да бъде близо до транспортен възел, но в действителност се намира на 70 метра, повече от 70 метра от Цариградско, от булевард Александър Малинов и на повече от 180 метра от Цариградско шосе. Според директивата и нашата наредба 12, транспортно ориентираните пунктове трябва да са на не повече от 10 метра от бордюра. Така. Това е станция Дойран, на улица Дойран 100 в Плевен. Тя е преместена през 2016 година. Тя е преместена по-късно, не с залповото преместване през възоснова на изпълнение на заповедта от 2011 година. Ето станцията я няма в наши дни. Станцията в Плевен, преместването е обосновано с градоустройствени промени. Каквото и да означава това. Градоустройствени промени. Явно сформираната комисия, която включва служители на дирекция опазване чистотата на атмосферния въздух при Министерството на околната среда и водите, Изпълнителна агенция по околна среда, Регионална лаборатория Плевен, Регионална инспекция по околна среда и води Плевен и Община Плевен, това са общо 9 души, които са подписали протокола за преместването на тази станция, са преценили, че интереса на плевенчани от това да имат 3 паркоместа в повече в центъра на Плевен надделява над този интерес хората в Плевен да са информирани адекватно за състоянието на атмосферния въздух, който дишат. Станцията е преместена на ето това място в двора на начално училище Патриарх Евтимий в града. Виждате на тиха улица, по която няма никакво движение. Още при смяната на местоположението в Плевен, тези служители, които ви цитирах, са констатирали с протокол, че поставят станцията на по-чисто място.
Въпреки това се я изместили. Това е автоматичната измервателна станция в Смолян, на улица Доктор Петър Берон, през 2012 година. Аргументите за преместването на тази станция, ето няма я, вместо нея, днес ние имаме тоалетна, химическа. Аргументите за преместването на станцията в Смолян е това, че тя отстоява на по-малко от 25 метра до натоварено кръстовище. Вярно е, има такова изискване, но вместо да изместят станцията на повече от 25 метра, те тотално сменят нейното местоположение. Ето го, местоположението в наши дни. В ляво може да я видите станцията. Вече се нарича автоматичен измервателен пункт библиотеката. Това е една от двете станции в Варна, които са променени с променено местоположение от 2011 година. Инициирано от община Варна. Общо зато прави впечатление, че централната и местните власти много удобно си подават топката през цялото време, докато намерят подходящо място на станции. Инициативата идва от местната власт, от централната и така. Много добре се сработват работните групи. Тук станцията във Варна е махната от улица Батак, заради това, че се бил изготвил подробен устройствен план, който предвиждал строителството на нова сграда за хотелски услуги. Виждаме, че фундамента на станцията стои до ден днешен. Няма изградена сграда за хотелски услуги. Това е новото местоположение на станцията във Варна. Вече се нарича Чайка. Може да ни я виждате. Проблема не е във вашето зрение. И тя като станцията в Пловдив, Каменица, плътно е обгърната от растителност. Друго, което прави впечатление, това са данните, които предоставя Европейската агенция по околна среда за това колко на брой станции българската система за мониторинг, предават ежегодно данни към Европейската агенция и Европейската комисия съответно. За 2021 станциите в България са били 37. За 2022 станции броя им се редуцира вече на 24. За миналата година станциите са 22. Какви са всъщност изискванията за разполагане, за избора на местоположение на станциите? Този ключов въпрос. Директивата, съответно транспонирана, пренесена в нашето законодателство с наредба 12 от 2010 година, повелява пунктовете да се разполагат по начин, че да предоставят данни за зони в рамките на съответните райони или агломерации, в които са възможни най-високите нива на замърсителите и в които населението може да бъде изложено на въздействието на последните замърсители, пряко или косвено за период от време, превишаващ значително периода на осредняване на съответните норми. Изисква се пункта да не е представителен за ограничени пространства в непосредствена близост до него. Пунктовете трябва да се разполагат на места, в които вероятността от превишение на нормите за качество на атмосферния въздух е най-голяма. Вместо това, в страната ни пунктовете се разполагат в паркове, в градини, в зелени територии, в малки квартални улици, далеч от центровете и от големите замърсители, източници на замърсители.
Както казахме, броя на станциите в България, автоматичните измервателни станции е 30. Това е сърцевината на системата. Другите станции, не искам да подценявам тяхната роля, но основно качество се измерва с тези 30 станции. Имаме 30 станции. Директивата регулира включително и броя на станциите по една много сложна методология. Аз не можах да се ориентирам в нея. Така или иначе, нашата държава стриктно се придържа към минимума, който определя директивата. Нито крачка в страни от минимум. За сравнение, мога да кажа, че в Австрия, която е с 84 000 квадратни километра територия, има 120 пункта. Чехия с 79 000 квадратни километра територия има 75 пункта. Нидерландия, която е с една трета от територията на България, разполага с 66 пункта за мониторинг. Белгия, която има една четвърт от територията на България, има 67 пункта. Тук е мястото да изкажа моето уважение към служителите от Регионална здравна инспекция Пловдив, които в ежегодните си доклади, които според мен, освен мене, не вярвам някой друг да е прочел, в своите ежегодни доклади за състоянието на въздуха в град Пловдив констатират неизменно едно и също нещо. Недостатъчният брой станции за град като Пловдив за обективно оценяване качеството на атмосферния въздух в града. Поздравявам служителите за смелостта и за доблестта им. Да го правят неизменно всяка една година. Няколко думи ще кажа за алтернативната. Съществува и алтернативна на държавната система за контрол на качеството на атмосферния въздух. Тя е частна система. Тя се състои от мрежа от сензори, които всеки един може да монтира в дома си. В Пловдив има инсталирани 40 на брой такива сензора. Те са част от световна мрежа, която обхваща близо 12 000 сензора в 80 държави по целия свят. Данните са публични, има архив на данните. Данните са ужасяващи. За град Пловдив, аз по-мръсен град от Пловдив не можах да намеря в страната ни. В Пловдив са рядкост дните, в които няма превишение на максимално допустимата стойност на средноденонощната норма на фини прахови частици. Според директивата тази норма, средноденонощна норма, не бива да бъде превишавана 35 пъти в рамките на една календарна година. А ние в Пловдив почти нямаме ден, в който тази норма да не е превишавана. Това докладват данните от тези станции. За това колко са достоверни и колко не, мога да кажа, че в Германия тези данни са приети като официални. Наред с данните от официалните държавни системи. За момента тези сензори измерват само концентрациите на фини прахови частици. Предстои надграждането им с сензори за измерване нивата и на въглероден оксид и на серен диоксид. Неведнъж вашите колеги от пловдивските медии са констатирали, че има сериозно разминаване между данните от тези сензори и данните от официалните два пункта за мониторинг на град Пловдив. За да бъде проверено правилното разположение на пунктовете от националните системи на държавите членки, директивата, пропуснах да ви кажа, че изисква избора на местоположението да бъде документирано, включително и с снимков материал. Да бъде протоколиран този избор. Аз поисках от Изпълнителната агенция по околна среда протоколите, с които тя е избрала местоположенията на пунктовете от националната система.
Изпълнителната агенция ми отговори, че всъщност аз искам предоставянето не на факти, която била идеята на Закона за достъп до обществена информация, а извършването на експертен и правен анализ. И затова нищо не ми предостави. Никакви протоколи. С този си отговор всъщност не знам дали изпълнителна агенция осъзнава, че тя не е направила анализ на практика, експертен и правен анализ, при разполагането на тези пунктове, първоначалното им разполагане, че да се налага сега да прави нарочен такъв анализ. Целта на настоящата пресконференция е да даде гласност на тази манипулация, която е извършена с националната система и да се упражни някакъв вид граждански натиск върху нашите институции, които са призвани да съхраняват и да бранят нашия живот и здраве. За съжаление, ние трябва да упражняваме натиск върху институциите, спрямо които се явяваме работодатели. Но както е казал Томас Джеферсън, когато беззаконието се превърне в закон, съпротивата се превръща в задължение. Освен всичко изброено, мога да кажа на служителите от нашата екологична администрация, че в нашия наказателен кодекс има такъв текст, член 353а, който гласи, че който укрие или разгласи невярна информация, става дума за длъжностно лице в кръга на своите задължения, който укрие или разгласи невярна информация, свързана с околната ни среда или с отделните нейни компоненти, носи наказателна отговорност. Това е, което имах да ви кажа. Благодаря ви за вниманието.